Здравейте на всички, аз съм Мариета и това е едно клипче, в което искам да съобщя някои неща. Първо, тук на този клип, 8 епизод на Subway, имаше два коментара. Първият е от Виктор Петков и той ме пита на колко години съм, ами на 13. Втория е от Давид или Дейвид, не знам как се чете. И той е написал, пробвай да снимаш на Лига. Всъщност, няколко клипчета съм споменавала, че имам проблем с играта и не мисля да се занимавам с тази игра, просто не знам, прекалено ми е скучно някакси, не знам. Съжалявам за феновете на Лига, но просто няма да снимам на нея. Също така, под този клип, сега дето снимам, може да напишете на кои игри да снимам и да ми задавате всякакви въпроси. В общи линии ще правя поредица, нали, на отговори и въпроси, т.е. въпроси и отговори. И може да си задавате въпросите под всеки такъв клип. И благодаря ви за 15-те абонамента. Просто това го ценя. И като за края на този клип, какво да ви кажа, не знам, просто исках да ви отговоря на тези неща. И ще си качвам още клипчета, трябва да намеря на някоя игра. И да, това беше от мен. Задавайте ми въпроси под този клип и чао!